Здравейте, мили хора! Радвам се да се видим отново. С вас е Фрея. Днес се включвам, за да ви направя една годишна подредба за следващата 2026 година. Тя ще бъде в кратък вариант и ще бъде обща енергия. В два варианта ще работим днес. Първият ще бъде с Ленорман, вторият ще бъде с исландски руни. Скоро не съм се включвала, защото бях доста заета с вашите лични консултации, с обученията, които водя и така нататък. И сега да видим какво ще кажат Ленорман и исландските руни. Иначе това, което към момента е актуално и тече в нашия езотеричен клуб, текат 7 безплатни обучения. Можете да се запишете, напълно достъпни, безплатни са за всички желаящи. Също започна ранното записване за годишната прогноза. Ако желаете, можете да ми пишете и да изготвя лично за вас с вашите имена и дата на раждане. Там разглеждам абсолютно всички сфери в живота и по месеци. И другото, което предстои, е ритуалът на Йол на 21 декември. Корекция на съдбата с Таро на Кроули. Правя ритуал за всеки желаещ. Поправяме съдбата на хората. Така, сега започваме с вариант номер едно. Тук, ако не сте сигурни кой вариант да си изберете, дали Ленорман, дали руните, може просто да спрете видеото на пауза и да изберете с помощта на вашата интуиция. Аз започвам с вариант номер едно и колодата на Великата Мари Ленорман. Какво ще се случи през 2026 година в живота ми? Задаваме въпрос за всички желаещи. Вариант номер едно с колода Ленорман. Започваме. Първа карта кръст. Не мога да направя гаданието за вас днес, мили хора. Мога да го направя утре. Така че подредбата с Ленорман трябва да почака. Това не е странно. Случва се, не е много често, но се случва. И това означава, че в момента висшите сили работят във вашия живот и се опитват да поправят някакви неща и на вас не ви е дадено да знаете тази информация. Така че тази прогноза с Ленорман ще я направя утре. Надявам се да ме пуснат. Вариант номер 2. Какво ще се случи през 2026 година в моят живот? Едното има няколко закрити руни. Сега ще ги видим какви са. И така, да започваме. Сега. Вашият късмет. Дали вие сте щастливи хора и гледали светът на вас благосклонно? Руната казва, че вие сте късметлии
Това не е от сега, вие би трябвало да го знаете. И тук има хармонични енергии, които казват, че в дълга продължителност от време могат да се случват някакви неща, които вие си пожелавате, които искате да дойдат при вас. Тази руна е безкрайно хармонична, говори за реколта, говори за резултат, когато човек получава всичко, за което се труди. Руната казва, че късметът и щастието не идват при вас без усилия и без упорство. Вие работите за тях да ги имате, не ви се дават от въздуха, но в крайна сметка е факт, че ги имате. Вашата личност, вашата характеристика в социума, това е класика жанра, руна бярка, но обърната наобратно. Казва, че вие как се проявявате в социума, ами като личности, които не са до там особено доволни от живота си, от себе си. Може да има някаква умора натрупана и да имате нужда от почивка, от отпуска, да разпуснете някъде. Може да не се чувствате обичани, може да не обичате достатъчно себе си или да не се чувствате обичани на място, на което сте. Може да имате не такива вътрешни страхове, които ви саботират и да се опитвате малко повече да контролирате нещата, живота, хората, защото това е чувство на несигурност. А вашият успех, всичко свързано с кариерата и постигането на вашите цели. Тук имате руна, която говори, тя няма отношение към пари, към кариера, ръст. Руната е пластур, обърната наобратно. Тя казва, че има някакви неща, които е хубаво да се пипнат. Те са свързани с главата, с ума, с безпокойството, с мислите, с стреса. Така че мисля, че тя е свързана с бяркан обърната. Вие може да си имате някакви страхове и притеснения, свързани с кариерата, вашето развитие, но те някак не е задължително да са чак в такива краски, в каквито вие ги виждате. Това е вашето вътрешно състояние, което помага вие да виждате картината по-тревожна и по-притеснителна, отколкото е. Сега тук едно такова вълнение и притеснение може да е свързано с една неяснота, защото знаеме, че се случват някакви промени там в валутата, която ще се използва и да речем това може да носи някаква допълнителна компликация със себе си и човек да не е наясно съвсем точно как ще се случва финансовият му живот, кариерния също. А вашето богатство през 26-та година стабилно и недостатъчно, бих казала. Това е руна Ис. Ще ви го кажа така и така ще я прочета тази руна. За да бъдете успешни материално, трябва да може да бъдете индивидуалисти. Трябва да може да имате индивидуален подход в самите ситуации. Трябва да може да бъдете изключително стабилни и успешни. И то как? Като имате много здрава финансова дисциплина. Защото твърде вероятно за много голям приръст финансов да не може да става на въпрос през 26-та, но вие да трябва да задържите състоянието, положението такова, каквото е сега. Един вид да няма надолу от него. Така. Вашият происход, семейни въпроси, родителски дом и роднини. Ако имате прекрасна руна, имате руна Ас, която казва, че там всичко ще бъде наред през 26-та година. Там ви ще се лепдят на тази връзка, на тези взаимоотношения с вашето семейство, род, роднини и отношенията ще бъдат добри и хармонични. Тя ще има мир и любов, което е много важно. Вашата любов, връзки, личен семейен живот. Сега тук, да кажем, 50 на 50 ще има конкуренция. Някой ще се опитва да се пази, другия ще опитва да се доказва.
ще има известна защитеност в вашите любовни връзки в семейния живот при тези, които знаят как да си защитават семействата. Ако знаете как да не допускате хора, които принципно не ви мислят доброто в дома си, ако знаете как да се изолирате от тях, ако знаете как да предпазвате себе си и вашия дом, близките, да, можем да кажем, че ще бъдете защитени. Други от вас ще имате нужда да се защитавате от хора в хората, които участват в вашите партньорства. И някой ще има нужда да се предпазва и да се защитава. Така мога да го кажа. Вашето обкръжение. Приятели, помощници в живота. Сега, през 26-та година ще виждате една полярност във вашите приятелства. Ще има такива, които ще бъдат силно с вас и други такива, които много силно ще се отдалечат от вас. На едните ще им отворите врата, на другите ще я затворите. Те по същия начин ще се държат с вас. Ще се образува една полярност. Тези, които ще бъдат покрай вас, с тях ще можете, с тяхна помощ също ще можете да постигате много. Да си помагате, на единия му трябвало едно, на другия друго, вие да дадете, те да дадат, или там въобще да си помогнете с информация, някой нещо да направи, но ще има други такива, с които ситуацията ще стане сложна и трудна. Сега, вашите врагове, има ли такива хора, които са ви дадени за изпити и развитие? Тук врагове не виждам. Тук виждам, че в живота ви ще влязат хора, които са много по-просветени от вас. Това е руна Сол на духовните водачи. И ще влязат в живота ви хора, които да ви бъдат пътеводна светлина. Хора, които ще бъдат с голям стоицизъм, много по-високо духовно развитие от вашето, много по-мъдри, много по-знаещи, много повече видяли и знаещи. И тези хора ще ви бъдат дадени за изпити и за развитие. Хубаво е да можете да се съветвате с тях, когато имате нужда и понякога може да не сте съгласни с нещата, които те ви казват. Ето това ще бъде развитие за вас. А вашето тяло, физическо здраве, тук имате една от най-сложните руни, обърната наобратно, Айсингер. Сега вземете мерки и се погрежете за физическото си здраве, защото може да има настинки, заболявания, вируси най-различни. И примерно там погрежете се, вземете имуностимуланти или някакви билки, витамини, нещо, което да ви подсили. Не стойте в там около хора, които виждате, че кихат, кашлят. Айсингер, това е енергия, която казва, че може да има вируси, някакви там бактерии, които се просмукват незабелязано във вашето тяло и започват по някое време да ви разболяват. Така ще я прочита тази руна. Затова вземете мерки. Вашата душа. Психоемоционално здраве, чувствителност към света и към събитията. Ярко ще преживявате всичко, което ще ви се случва през 26-та година. Като цяло, вашата душа се вижда, че е жадна за щастие, за радост, за слънце, за големи ярки неща, които да я радват, да се чувства обичана, да се чувства подкрепена, забелязана, разпозната, приета. Всичко това много силно ще ви вълнува. А вашата дълбочина, интелигентност, таланти, способност за учене. Сега мисля, че руната, която отговаря на този въпрос, казва, че в живота ви ще има достатъчно количество стрес, за да можете да бъдете особено спокойни да се занимавате с някакви ваши таланти, хобита и така нататък. Относно способности за учене, такива ще има. Ако отделите време за това, защото виждам, че ще бъдете доста заети с борба, оцеляване и така нататък. А вашата защита, наличие и сила на покровители, ще имате покровители, които могат да се проявят
той тук се вижда, че ще има духовни водачи. Тук също имате руна Ур, която е обърната напред към бъдещето. М, Наличие и сила на покровители със сигурност ще има. Те ще бъдат в пъти по-силни от вас хора. Такива, които са по-високо качени в социалната стълбица, с натрупани някакви ресурси, материални, хора, които са властимащи, които по някакъв начин могат да ви защитават и да ви помагат. Това са силни хора и физически, и активни, и волеви много, с огромна силна воля и неизчерпаема сила и енергия, така че ще имате такива хора, които да ви вземат под крилото си и по някакъв начин там да ви напътстват, да ви защитават от другите. Хубава ви е прогнозата, имате няколко така критични слаби момента. Най-вече бих акцентирала върху обърната руна Бяркан, която говори за вашата личност. За да изправите Бяркан в право положение, какво е важно? Важно е да сложите точка на всичко, което ви разболява. Вътрешно, в пряк и преносен смисъл. Обърната Бяркан, тя не обича достатъчно себе си. Тя се разпилява, твърде много дава, не се съхранява, не си почива достатъчно. Работи, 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 измаря се, влиза в състояние на бърнаут. Или, примерно, се чувства несигурна. Защо? Ами защото нивото на тревожност е повишено. За тези неща, ако работите, вие може да изправите руната и оттам всичко друго може да се промени. И то много силно, много хубаво. Обърната бярка не ражда, т.е. тя не може да роди нови неща, тя се задълбава в миналото. Не може да ражда много добри нови проекти, защото не достигат силите просто. Това ми е апела към вас от всички руни, които виждам на платното. Сви ще ви закрилят, подкрепят ви, ще има хора физически около вас, които да ви помагат и да ви подкрепят. Не сте сами. Вкъщи, в семейството, нещата ще бъдат добри с родители и с най-близките хора. Покрижете се да има защитеност в дома ви. Ако влизат лоши хора и вие не може да ги проконтролирате, пишете ми, ще ви направя защита за дома. Мога да изработя такава силна руническа исландска защита, която няма да допуска в дома ви хора, които ви мислят лошото. И така, мили хора. Това е което мога да ви кажа за прогнозата за 26-та година. Пак казвам, тя е в съкратен вариант, но за общо четене това е повече от достатъчно. И така, прогнозата след Норман ще я направя утре и допълнително ще я кача. От мен всичко най-добро, изпращам прегръдки и ще се включвам скоро отново да ви направя някакъв ридинг за отношения, вероятно, нещо, което отново ще касае следващата година. От мен всичко най-добро и до скоро, мили хора!